Това е един от най-тачените светци в народният календар и според поверието и според народните представи, народният календар има два сезона в селскостопанската година. Това е лятото и зимата, като Свети Георги носи лято, а Свети Димитър носи зима. Затова и народа вярва, че от дългата бяла брада на светеца падат първите снежинки и идва вече зимата. Според вярванията на този ден Свети Димитър убива спахията, който цяло лято по време на усилната работа на полето е спял на главата на стопанина, докато работи. И сега вече Димитров ден бележи началото на един заслужен отдих и на заслужена отмора. Затова стопаните прибират вече релата под стрехите, бъчвите вече са пълни с вино и затова от този ден вече може човек да си отдъхне спокойно. Вярва се, че Свети Димитър и Свети Георги са двама братя-близнаци, като Димитър е първородният, той язди на червен кон и на него всъщност се полага зимата. Не случайно Свети Димитър и Димитров ден бележи началото вече и на седенкарският период, тъй като е свършила усилната работа на полето и затова майките заръчват на своите синове: ходиш къде ходиш, ако са на горбет, на Димитров ден да се си дома, защото, както казва народната мъдрост, любовта се захваща по кладенците, венчава се на седенките и вече идва ред и на сватбите. Затова не случайно в някои региони на този ден се играе така нареченото сгледно хоро, т.е. моми и момци се хващат, бъдещите свекърви избират най-скопосната, най-личната мома за своят любим син. Този ден в народния календар се нарича също и Распус или Митров ден, защото на този ден вече стопаните се разплащат с наетите за селскостопанският сезон ратаи и овчари и се спазаряват за следващата година, защото българинът винаги, спирайки един цикличен процес, т.е. свършвайки работата, той мисли за това, което предстои за бъдещето и затова не случайно на този ден той се подготвя не само за отмора, а и за това, което предстои през следващата усилна година.